при герцозите, при графовете, на приеми се танцувало от двойки, то е в 3/4 менует. Ето вижте, тук е Бетховен, това е маската на Бетховен. Не е в износена е, така да кажем, повредена е, обаче това е той. Това е посмъртна маска. Не знам, трябва да прочетем в интернет. Аз се замислих за Моцарт, но може да това е. Вижте човек да направи... Не, добре. А от него знам, например, пак от уния вина. Менует. Той знае да пише много тъжни неща. Вие от него знаете, например... За първа да опитвам. Една симфония, за която казват, че в началото започва с това, че съдбата чука на вратата. Та-та-та-та. И това та-та-та, между другото, става сигнал на Радио Лондон, на тимпани, по време на войната. Сега не знам дали го имаш този сигнал. Ние слушахме Радио Лондон, за да чуем какво става по фронтовете и по войната. И винаги имаше ту-ту-ту-ту на тимпани. Тум-тум-тум-тум. Това беше паузата на Радио Лондон. А паузата на Радио Москва, знаете ли коя беше? Не. Това беше.
Широка страна моя родная. Да, това е част от песента Широка моя родная. Страна. Широка страна моя родная. По всички го знаем. И скоро се сетих, разбира се, на мъжини. Я другой такой страны не знаю. Ремсист бях, септември, Вольна ремсист, дъжда всичко в тия организации. И тогава тия песни, само тия песни ги пееха. И да ви кажа, скоро се сетих, че всъщност тази песен е написана от Дунаевски, един съветски композитор. И тя е музика от музиката към филма Цирк на Григорий Александров. И я пее една артистка, която се казваше Любов Орлова. Ако ви интересува история на киното. Любов Орлова е имала леко аристократичен произход и винаги е била на щрек, дали няма нещо да я помнят. Но се случва така, че Сталин страшно харесал филма Волга-Волга, а след това и Цирк. И нея я харесвал. И даже гледах един сериал по руска телевизия, в който се разправяше как другите членове на Политбюро и по-специално, оня зловещия, как се каже, Берия, да? Берия също я харесал и по едно време искал да му я вземе на Сталин, в което стават едни истории. Троянската война. Това е измишлятели на телевизионните сценаристи, но във всички случаи това е песен от филма Цирк и там се разказваше как една циркова артистка в Русия, в Съветския съюз, в Москва, която е американка, да, тя е американка, тя ражда черно дете, негърче. Да, вижте колко интересен сюжет. И това дете накрая цялата публика го носи, го пренася, всеки го взима, го предава на другия, с което става една знаменита сцена, че те приветстват, така да се каже, черното детенце негърчето, нищо, че е черно, ние сме против всякаква дискриминация. И тя пееше Широка страна моя родная. Тя пееше с руски, с английски, американски. А после тая песен пък става като химн. А почва от цирк. Да. Сериозен цирк играхме. Бляха се много. А пък всъщност други вечери се хващам за... Сега, например, се сетих, че този менует от Бетховен, аз не ще казвам Бетховен, може и Бетховен. Бетховен е така, този менует от Бетховен е тъжен, а такива тъжни работи явно нещо ме теглят да ги свиря. И такова тъжно нещо е, например, едни танга, които знам от същото време, когато учих за цигулка. И по-късно почнах да ги свира по слух. Например, едно танго френско, което се казва Je suis seul ce soir. Аз съм сам тази вечер. Или аз съм сама. То може да бъде жена. Сам дойдох. Ако бе жена, Je suis seul, думите са същите. Никога не ме откажеш на
се.